Здравейте отново. Европейска столица ще бъде ли София европейска столица е следващата ни тема. Добре дошли, казваме на кмета на нашата столица, госпожа Йорданка Фандъкова. Добро утро. Може ли да започнем направо с този въпрос и към вас? Кога София ще бъде европейска столица? Типична европейска столица. Много е важно какви критерии залагаме и какво си представяме под европейска столица. Какви са вашите лични критерии? Моите са доста високи и по тях очевидно има още какво да извървим, не само като визия на града, но и като поведение на столичани. Защото това са две взаимно свързани неща. Не можем да имаме европейска столица без европейско поведение на хората, но това, което е ангажимента на общината, това за мен е важно, защото аз нося отговорност за задачите, които имаме и които трябва да изпълняваме. Така че в този смисъл нека да говорим за по-краткосрочни задачи, тъй като срока, който аз имам да свърша определена работа е малко по-малко. Добре, то е свързано с конкретни неща, които трябва да се слушат. И понеже вчера излязоха покрай Столична община някои нови неща, които искате да направите. Например, информационно, чисто като повод отзад напред, нов заместник кмет. И защо? Така, тук не става въпрос за личност или за човек, тук става въпрос за задача наистина. Днес е сесията, на която ще се обсъждат въпросите по сигурността и обществения ред. Имаме такава извънредна сесия. Това е един въпрос, който за мен е основополагащ и ключов. Сигурността на гражданите във всякакъв план. Не само от гледна точка на ангажиментите, които има МВР и ги изпълнява изключително активно напоследък, но от гледна точка на всичко, на опасни сгради, на опасни места, неща, които аз възложих като проверки и излизат наистина проблеми, с които ние трябва да се справяме. Само ще кажа, че актуализирахме списъка на опасните сгради, има сред тях и общински, които предстоят за събаряне. Планирали сме такъв бюджет, лятото е времето, в което ще работим. Само го казвам като пример, но истината е, че за да може тази дейност да бъде добре координирана, още повече, че имаме и нови възможности. Вие знаете, че поехме ангажимент и работим за създаване на общинска полиция. Нещо изключително важно от гледна точка на втория ми много сериозен приоритет, а това е контрола. Така че според мен и опита и анализа, който направихме, показаха това, че е хубаво да има специален ресор, който да поеме тези ангажименти. Тоест, така, че днес ще създаде този ресор и общинската полиция, така? Да, това ще бъде един от... Кога? Ние работим върху създаването на общинска полиция. Експертната комисия, която работеше през последните месеци, вече е финализирала своите предложения. Ще се гледа следващата седмица, така че за това и аз поех тази инициатива и вчера внесах такъв доклад за определени промени в структурата, включително и създаване на специален ресор с специален заместник кмет. Бързам да кажа, че всичко това и всички тези промени са в рамките на съществуващия щат и в рамките на съществуващия бюджет. Тук не говорим за раздуване на щатове и за раздуване на бюджет, включително и едно звено, което да бъде за вътрешен контрол. Това е звено, което и сега съществуваше в рамките на Столичния инспекторат, но за мен е важно да има такова звено, което в тази сложна ситуация и в тези важни задачи, които изпълняваме, да може да прави тези проверки, за да сме спокойни, че средствата се управляват правилно. Искам да взема повод от вашите думи за опасните сгради в София, понеже преди 2 или 3 дни видях как последствията от това, как част от покрива на една сграда, стара кооперация в София, на ъгъла на Граф Игнатиев и булевард Евогий Христо Георгиеви, беше паднал и за късмет долу не е имало хора. Още са отломките на ъгъла. Преди 11 години се разминахме за щастие и моето семейство с нещо подобно. Перваза на един прозорец на улица Фритьоф Нансен падна просто на сантиметри от дъщеря ми беше съвсем малка. Това очевидно е много голям проблем. Решаването му ще наруши ли бюджета на общината, защото има адски много покриви,
които са в лошо състояние, и комините на тези покриви са много опасни. Кооперации строени 30-те години, да речем. Очевидно говорите за кооперации и сгради, които са частна собственост. Искам да ви кажа, че това все още е много сериозен проблем и много сложна за решаване задача, за разлика от общинските сгради, за които просто е необходим бюджет. Тоест там, където трябват само пари, въпросът наистина е решим. Там, където обаче се създава сложната организация, кой е длъжен, какво трябва да направи. В случая аз много залагам на дори с промени започването реално работа на закона за етажната собственост. Защото ние се затрудняваме дори в даването на предписания и в налагането на санкции, тогава, когато не се знае кой всъщност отговаря за тази собственост. За частната. Пак опираме до контрола. Знаете случая с захарна фабрика, който в края на краищата, благодарение на общите действия, координация с Министерство на културата, съответно НИПК, Столичния инспекторат, контрол по строителство, в края на краищата се предприеха мерки. Има наложена най-високата санкция. Тя се обжалва. Надявам се, че това ще завърши в интерес на обществения интерес, т.е. най-високата глоба, за да може собствениците малко да се стреснат и да знаят, че в края на краищата става въпрос за живота и здравето на хората. Друго, което излезе, и тук ви връщаме отново към темата за европейската столица, вчера за това, че се отлагат строежите на част от кръстовищата, които бяха на 2 нива кръстовища, които от години се говори за тях, имаше уж средства за тях. Това са проекти, които са задвижени и сега изведнъж ги стопирате. Защо? Не, тук не става въпрос за отлагане в никакъв случай. Тук става въпрос за поетапно изпълнение на проектите, защото да се върна и на инфраструктурата, и на големите задачи, които имаме в момента, най-актуално, от които безспорно е ремонта на улиците. Градът ни има нужда от добър транспорт, от добра инфраструктура. Тук всички сме съгласни. За да се случи това, обаче трябва две неща. Едното са средства, другото е организация и откриване на строителни площадки. И тук вече влизаме в това противоречие, включително, което често имаме и с самите граждани, тъй като аз смея да кажа, че бюджета на общината и антикризисните мерки, които предприехме още миналата година и заложихме и за тази година, ни позволяват от гледна точка на финансите да си изпълняваме задачите. Тоест проблема ви е кога да затваряте кръстовища, за да направите тези ремонти? Виждате, заради метрото ние затворихме доста голяма част от централни трасета. Извършваме много сериозна дейност по отношение на изграждане на канализация. Един много сериозен за София въпрос. В момента изграждаме канализация в Овча купел, Банкя, започваме Люлин, в много от кварталите на София. Околовръстното. Юни месец предстои откриването на Драгалевския възел, но така или иначе Черни брег в тази част е затворена. Така че ние си даваме сметка, че и за ремонтите на улиците, които правим в момента, и за изграждането на за започването на нови инфраструктурни проекти е необходима поетапност. Трябва да дадем алтернативата, да направим алтернативата и тогава да затворим. Не е възможно всичките тези 5 кръстовища да се изграждат едновременно, защото това означава да блокираме града. Кое ще е първото, което започва изграждане при това положение? Имате ли? Все още обсъждаме, разбира се, този въпрос, включително и с представителите и експертите на банката, тъй като тези средства са заем от Европейска инвестиционна банка. Около 90 милиона евро, нали така? Тоест половината от тях, около 45 милиона. Половината са осигурени от банката, другата половина е наш ангажимент, но това, което смятаме, че може да се започне,